и чисто организационно да се подготвим във връзка с предстоящите парламентарни избори. Знаете, че в момента при структурирането на всяка партия трябва да има хоризонтално покритие в цялата страна. Вече можем да отчетем, че над 85% имаме структури, които са изградени на територията на страната. За нас много е важно в момента да заявяваме и принципната си позиция с какво политическа партия Демократи за България е по-различна от всички останали партии на сегашното статукво. Като основните теми, които в момента вълнуват българските граждани, това е COVID-пандемията и мерките, които се предприемат от българското правителство. За нас, от Републиканци за България, смятаме, че последните 7-8 месеца, след март месец тази година, бяха комбинани и нямаше никакви адекватни мерки, които да бъдат планирани, за да ни спадне страната в този колапс, който се намира в момента в рамката на системата. Дори позицията от експертите на политическа партия Републиканци за България беше много ясно заявена. Ако бяха предприети адекватни мерки, смятаме, че по член 5 от Закона за лечебните заведения всички ведомствени болници трябваше да бъдат изведени като COVID болници, защото това дава възможност и за по-голямата оперативност на изпълнителната власт, лечебно на Министерски съвет, да финансира бюджетните болници. И знаем, че тогава нямаше да има този колапс, който в момента има всички останали болници, които са изцяло свързани с Националната здравноосигурителна каса. И знаем, че плановите операции вече като цяло са преустановени в по-голямата част от болниците, което означава, че създава предпоставка за здравето и живота на много български граждани, които се нуждаят от необходимата спешност за операции, които са в някои от случаите за спасяването на човешки живот. Също така смятаме, че парите, които в момента се харчат от българското правителство, те нямат абсолютно никакъв икономически ефект върху съхраняването и запазването на малки и средния бизнес, за да може действително хората да получат подкрепата от бизнеса, но не по начин, по който в момента се разходват тези средства. Защото годината ще приключи с около 5 милиарда и 200 милиона лева повече изхарчени пари, а за другата година се предвидени да бъдат около 4 милиарда и 900 милиона. Което означава, че говорим за 10 милиарда в рамките на 2 години изхарчени пари от правителството. Представете си какво ще бъде наследството за всяко следващо управление, което ще дойде в страната. Липсата на политическо съгласие, липсата от управляващите да потърсят политически консенсус и дебат по важните теми за страната, заедно с опозиция, с институции, е проблем, който води до една ненормалност в общуването между институциите и личното противопоставяне между двата върха на държавата. Това е президентът и министър-председателят на страната. По този начин страната ни губи своята международна легитимност и не може да отстоява и да защитава принципната си позиция като държава членка в Европейския съюз и в НАТО. Не случайно ние сме алармирали през всичките тези няколко седмици и за подобни проблеми, които възникнаха, като припомним само за инициативата Три морета, която беше инициатива, която политическа партия Републиканци за България постоянно говорят за нея и за важността за страната. Само да кажем, че и там нямаше единна позиция между президентската институция и изпълнителната власт. А знаем, че това е инициатива на 12 президенти от Прибалтика, Адриатика и Черно море. България отново нямаше единна консолидираща позиция на всички институции, които са в страната. Също така, нека да отчетем и зависимостите, които увеличи сегашното правителство в енергийния сектор. Тук определено най-големият проводник на правителство през последните 30 години на руските интереси в страната, това е правителството на Бойко Борисов 3. Казваме го съвсем отговорно, защото енергийните експерти в Републиканци за България много ясно казват своите разчети и позициите, които сме излизали с това, че в момента Турски поток, който се изгражда на територията на страната, говорим за инвестиции, които прави българското държавно предприятие Булгартрансгаз, които нямат нищо общо с икономическата целесъобразност
или икономически цената е да печели от тази транзитна тавана. Тези над 3 милиарда лева, които до момента са изхарчени, само да кажем, че няма нито едно разклонение, за да се захрани някоя от областите в страната, за да можем да подпомогнем бизнеса и потреблението на българските граждани с по-ефтини енергийни ресурси. И другото, което е, че транзитните такси, които ни се обясняваха преди една година от министър-председателя Томислав Дончев и Теменужка Петкова, бяха, че страната ни ще спечели. И ако проверите в вашите журналистически отразявания на всички тези новини тогава, когато ни се представяше този проект, всички казваха, че това само България ще печели. Но за голямо съжаление, България не само, че няма да спечели, но ние ще загубим страшно много, както с външната си геополитическа легитимация като държава, пълноправен член на Европейския съюз и НАТО, но също така знаете, че този проект вече е пред възможността да бъде блокиран с санкции, които могат да бъдат наложени както по Северен поток, така и по Турски поток.